Ви ли не се представил? Йордан. Сам ли се учиш или имаш? Да. Ходил си на уроци по китара? Не. А, ходил съм като нотна грамотност само. Mm-hmm. До някъде, тъй като не ми се отдали тая грамотност толкова много. Кое нотите не ги научи много, или? Не, научи ги, но не е така, както трябва. Откъде черпиш вдъхновение за музика? Ами, темите се спускат от... От Бог се спускат, от кой друг. След това вече се пресътворява. То това е сътворение и после пресътворяваш. То това е смисъл от всичко. Слушаме те много внимателно. Аз, извинявайте, аз се унасям. Да, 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 видях, че се унесе, ама и тук и около мене почнаха да се унасят. От мен имаш не. От мен имаш не. Йордани, от мен имаш не. Благодарим ти, че бяхте тук. Оп, откачи. И той е дълъг.